Добре дошли в област Добрич. Област Добрич е атрактивна туристическа дестинация в трансграничния регион Румъния-България. Тук ще откриете удобни места за настаняване, уютни ресторанти с вкусна храна и напитки, гостоприемството на местните хора и незабравими гледки от природата и морето. Град Добрич е утвърден културен център и средище на богат духовен живот. В местните музеи и художествена галерия ще се запознаете с творбите на известни български и чуждестранни творци. В стария Добрич ще видите наживо традиционните български занаяти и ще се докоснете до ръчно изработени сувенири. Езерата в региона ще ви предложат възможности за приятни разходки и запознанства с редки растения, животни и птици. Двореца в Балчик ще ви заплени с уникалното съчетание между природата и духа на града. Нос Калиакра ще ви пренесе в приказно място, съчетало древната история с романтиката на морето. Елате и открийте област Добрич. Импакт тур. Просто приключение.